Здравейте, скъпи брати и сестри! В момента е 6 без 20 и потегляме да вземем останалата част от Църква Божествена благодат. Днес ви взимаме на приключение с нас. Къде ли? Отиваме по стъпките на Павел. В Гърция. Взимаме ви с нас. Заповядайте. Тук преди да тръгнем за пътешествието се помолихме Бог да бъде с нас и да ни пази и да си прекараме едно прекрасно време в Божието присъствие. Ейте, Господ Бог да ви благослови с Църква Божествена благодат, с една част от църквата. Тръгнахме за Солун, след това ще отиваме в древния град Филипи, където е бил апостол Павел и Сила. Ще отиваме на мястото, където се е кръстила първата жена Лидия. Там се установи първата църква в Европа, в Филипи. Така ще отиваме и в тъмницата, където са били апостол Павел и Сила. И докато хвалят Господа химни, стана земетресение и Господ ги освободи и наистина Бог се прослави. Здравей, Ватаминко, с какво очакване отиваш там, какво очакваш да видиш? С голямо очакване съм, защото ще се случат доста интересни неща. Ще бъдем в тъмницата на Павел, предполагам. Да. Искам да го преживея лично. А също така ще включа завет с Бога, т.е. ще взема водно кръщение. И очакванията са ми много голями. Ще си преживеем много хубави неща. Очаквания съм да се потопим в духът на Господа и да се заредим. Халелуя! Ще видиш там. Очакваме да влезем в присъствието на Господа там, да бъдем изпълнени с духът на Господа, както в този ден, когато Павел и Сила бяха изпълнени с помазанието, с силата на Господа, така и ние да преживееме Господа. Отиваме с такава цел, с такава нагласа. Очакваме да сме посетени от Святия Дух, да преживееме Господа и да сме много радостни. Какво очакване си? В духа на Господа. Братя, очакването съм, че аз знам, че ще се върнем променени и много ще научим от Библията това, което е направил апостол Павел. Бъдете благословени. Аз съм в очакване, че ще се случи нещо много голямо. Ще има променени животи, ще има променени съдби. Бог ще реставрира и реформира всеки един от нас, който ще посети и ще преживее това, което са направили нашите брати. Бог да ви благослови. Нека Бог да благослови всеки един. В очакване сме там истина да видим неща, които само ги четеме в Библията, но друго е когато ги преживеем, тогава ще дойде по-голяма бъдете благословени, вяра. брати и сестри. В голямо очакване съм, знам и вярвам, че ще бъде много силно и мощно присъствието там, където ще бъдем по стъпките на апостол Павел. Здравейте, Господ Бог да ви благослови. Наистина сме в голямо очакване. Отиваме да се запознаеме с част от историята на апостол Павел и знам и вярвам, че ще имаме едно превъзходно време в Господа. Чест и слава на моя жив Бог, че ми дава привилегията и правото да стъпна на свято място, където са ходили апостолите, и обещавам пред всички брати и сестри, че на това свято място аз ще се събоя по пътищата на апостолите. Благодаря и на живия Бог. Тук пристигаме в Солун, по-известно като Тесалоники. Тук си прекарваме едно супер време, благословено време. Просто много красив град. Препоръчвам ви да дойдете. В Божието присъствие всичко е хубаво, няма как. Тук вече се настаняваме в хотела, прекрасен хотел. Тук вече пасторът се моли да благодари на Бог за прекрасния ден, който ни даде. Беше просто уникален ден, уникална вечер.
Бог изливаше своето присъствие. Тук пастора също така им разказа историята за Павел и Сила, как Тимотей се присъединява към тях, как има пророчество Павел за Македония, обращението на Лидия в Филипи също така, как Павел и Сила са били затворени в затвора и са пяли духовни песни и Бог направи земетресение в затвора и ги пусна на свобода и беше просто уникална история. Тази история може да е малка, но има голяма стойност. Може да промени твоя живот.